Хора, вече сме 10 000 копии от Legendary Stardrop. Ми се падна Каптан Кроу. Може да видите. Много як скин. Но ще съм доволен и на ето този. И на този. Да, така че така. И ще ходим вече към тук 16 000 копии. Така ходим на 20 000 копии и видим още един Legendary Stardrop. И тук ще вземем още един Legendary Stardrop, който ще снимам видео как го отваря. Този скин кефи ли ви? Защото мене ме кефи доста. И неговата титла. Гохира. Не знам какво значи. Да почвам. Ще трудно спът. Още... Ой, да, вече някой нам го взима, тази сумка. Аз не искам, бе, дебели. No. Because you're ugly. Ух, ефектите, брат, са просто... Ще нажава така са. Лей. Ще се затворя вратата. Това ще ми скочи. Аз викам. Що казах? Ма не може да стигне. Колко? Много тъпа идея. Да.